Днес ще играем такива кумбаби джимбабата. Не знам, като не мога да кажем. Ето, не знам кога ще играме. Искам много да започна тук нова игра, защото аз ги минах. И искам пак да ги мина. Как да стане това? Чакайте. Как се казва? Киба. Ще купим името от едно заглавие. Чакайте. Да видим. YouTube. Чакайте малко, ще спрати пампалс. И ето ти хора, направихме копирахме там от този клип. Вижте, ето я. Копирахме го. И вече така ще си играме нови. Искам да покажа как се играем. Тази игра, не е това. Play no. Да видим. Сега не се таки пак да повторя. Вижте какво е яко на голям екран. Тъмън супер! Супер! Ние сме прата. Оленце, оленце. На целия екран. Киба кумба джимба. Така, тази игра е новата. Само да зареди, ако може. Ето почне. Ще махнем звука, ще натиснем play смело и започваме от първо ниво. Да натиснем. Да видим с кой да го изберем. Аде или Зонторно? Айде... Зонторно. Ако не успее с Зонторно, ще взема Аде. Да, хора, това... Вижте какво е яко е така някакво на голем екран. Но сравнително много ме кефи. Това е първото ниво. Сега трябва да го минем на 100%. Аз да я съм много време. Мисля, че се спеса горе-долу, доколкото знам. Можеш, мачина. Тук го минахме мутка. Нали го? Понеже бързам. Я! О, това не се пише. Вижте, че се разликаме. Наистина, вижте, че се базикам. Аз знам как си играта игра, нали? Преди 5 дни снимахме хора. Лайф! Лакер! Не бе, тъпо нещо, можеш ли да видиш по-бързо? Какво си? Умно. Да. Малко си маха на чата с кучето. И когато тръгна изпреда тази игра, аз не съм спарал линия, само така се спрема. Да пуснем звука за по-епик. И малко да го понамалим. Не знам дали можеш да се научава. Е така малко. Така. Може да се чува фантастично.
Да, не аз си кажа как ми е профила. О, второ! Погледнете! Ще минава на така. Ох, това как ме дразни. А да ви влизам този хора? Да видим с Адел. Как ще се представя? Не знам. Побрахме пътите. Надявам се сега да не лагаме и още това там да стане проект точно нащо и ще спирам да проект, ще започна нова майка му деба. Заиграем към сум. Но той ме дразни. Понякога сега ми върви с 70 FPS. А понякога с 20. Не знам за какво е така. Бандикал не дропва чак. Сега 50 си върви, нормално си върви. Чакайте бе. Аз да не съм тъпа да не обера. Знаете какво? Ще скачим на болен, ето тук, където са точките. Ще ги обереме с всичките точки. Сега 100 FPS мога да кажем. Е така искам на 100 FPS, ако е фантастично. Не искам така. 100. Казах 100. А не 50. Нека да е малко по-така. Аз ако настоих на 10 FPS, което е нормално. Знака на паркова. Така, мисля скоро да приключим. Така, само това чекпоинтовете. Я да видим така. Чакайте малко само. К. Какво е това К? А, това са били банан.